Ναι. Κάνε μπουρίτ. Вид, размер, дължина и доволна ли съм била, ще научиш всичко това. Хайде, викай отят, ще си тръгна чак на обяд, после ще разкажа на теб. Ти един, имам който ми е най-любим. Досещай се сам, но по-натам, я те знам. Ти си го заслужи добре, да го унижаваме. При него ще отида сега, как е било, ще узнаеш ти първо. Вид, размер, дължина и доволна. Ало, можеш ли да дойдеш? Тя ме се сипа. Идвам. Само, че не съм сам. Гледахте с наивни очи, но сега ще те боли. При него ще отида сега, как е било, ще узнаеш ти първо. Вид, размер.